Здравейте! Казвам се Мариана Кирилова и съм психолог в дневен център за подкрепа на деца с увреждания и техните семейства в град Троян, където работя от 5 години. За първи път имах възможност да работя с младежи с увреждания като доброволец през 2014 година. Това преживяване беше повратен момент в моя живот, тъй като разбрах, че искам да посветя професионалното си развитие в подкрепата на децата със специални потребности и техните семейства. Вярвам, че за да бъда максимално полезна, трябва постоянно да се развивам. Именно за това проявих силен интерес към приложния поведенчески анализ. През март тази година имах възможността да премина във въвеждащо обучение и да посетя практиката в Благоевград. Това преживяване беше наистина вдъхновяващо за мен. Още през първата седмица след обучението започнах да прилагам научните техники и веднага забелязах положителни резултати. Това ме мотивира допълнително да задълбоча познанията си. Убедена съм, че обучението по приложен поведенчески анализ ще обогати не само моята индивидуална практика, но и ще допринесе за развитието на целия екип, с който работя. То ще ми позволи да създавам по-прецизни и ефективни индивидуални програми, да обучавам и насърчавам родителите в прилагането на научно обосновани стратегии и да обменя добрите практики с колеги. Моята цел е не само да израсна професионално, но и да допринеса за по-достъпна и качествена подкрепа за децата и техните семейства в нашата общност. Сърдечно ви благодаря за вниманието и за възможността да кандидатствам за стипендия за обучение по приложен поведенчески анализ.